Ами така, значи, как съм? Ами, малко типи главата, добре съм. Направих цял ден, ами легнах си в 8:30 сутринта или 9 и спах до 7. После, какво правих после? После отидох в татъка и баща ми имаше гости, защото има имен ден и ядах питка. После дойдох, дадаха ми шоколад, после дойдох тук в моята стая, изядах го. Да. Как се прекара вчера? Добре. Щом ме боли главата и имам мускулна триска, значи добре съм се прекарала. Пина ли много? Не. Не. В колко легна? В 8:30.